Ето на какво старо местенце се натъкнах днес. При една моя разходка. Ето, очевидно едно неестествено заравнено място. В гората, пътека естествено няма тук. И ето сега ще видим какво има точно. Виждате купчина от камъни, след което хоп, ето този дълбок, близо 2 метра ров, са съзидани от камък стени в кръгла форма. Странното е, че има керамични тухли, нещо подобно. Керамика се открива тук. Много интересно. Вероятно е изкопано. Това е било със сигурност заровено. 100% това е изкопано от иманяри, за да се покаже ето това нещо с перфектната си кръгла форма. Какво точно е било, можем да се допитаме до някой специалист в тези неща. Ето виждате, тук е входа навътре. Хоп. И там има дупчица. Нещо като долап. Знаят гадинките мръсни къде да копат. И очевидно тук са си свършили добре работата, а може и просто да е било някакво друго съоръжение, в предвид кулите отгоре, които знаем, че предполагаме, че са били укрепления или наблюдателници в миналото. Ще продължим нагоре.